Здравейте, уважаеми приятели! Днес на гости ми е изключително интересен човек. Знаете, тук са идвали министри, политици, депутати, кметове, общински съветници, кой ли не от голямата камарила, която се нарича политика в България, но днес специално в това предаване ми е на гости една жена, която няма нищо общо с политиката. Или може би има, кой знае, за да я поканя да дойде тя вместо да искат да дойдат при мен. Причината е, че първо е красива, второ е млада, трето има крака от сливиците и четвърто Господ взел, тъй дал, та чак се забрави. Талант. Тя написа една книга, която се продава, и то добре се продава по книжарниците в България. На 25-ти ще дойде в Стара Загора, където пред хора, които обичат добрата литература, ще я представи, но аз като един шашканин реших да я поканя, да изпреваря книгоманите и да ви я представя. С това въведение казвам добре дошла на Йова Станкова. Здравейте! И веднага ще попитам първия въпрос. Добре, че си млада е видно, че имаш тяло, което може да накара арабски муджихидини да прекъснат сутрешната си молитва, също не може да се отрече. Ама не ти ли идва малко повече, отгоре на всичко и да си талантлива? Не изпитваш ли някаква така вътрешна неудобство от факта, че може би някъде другаде три други момичета са лишени от талант, от красота, а всичко при тебе? Много благодаря за тази покана. Също така съм благодарна и за това запознанство, защото със сигурност се запознах с много интересен човек във ваше лице. За това също искам да благодаря и за невероятните комплименти, които ми направихте. Аз за сега не знаех, че съм чак толкова талантлива, чак толкова хубава и са ми чак толкова дълги краката. Виж, ти не се хващай на всичко, което казвам. Да, но... Аз съм един стар пиргишин, както е известно. А ти си млада и хубава, нормално е да флиртувам, нали? Разбираш? И дай да си говорим и на ти, защото все пак имахме възможност да говорим и за твоята книга предварително. Ще говорим и такова, за това да скъсим дистанцията, дето се вика. Да, предполагам, че ще е по-удобно. Сега дали чувствам чувство на вина или че трябва други да имат повече, аз до сега не съм знала, че притежавам всичките тези неща. Сега така изредени на куп, естествено ми прави впечатление, че може би наистина съм успяла да постигна с много труд всички тези неща. Ужас, ужас. Като се почне с тялото и с тренировките, мога да кажа, че това със сигурност се постига с труд. Уважаеми зрители, току-що разбрах с включване от Пловдив, че в Столипиново всички дърти цигани са се изчервили от обида за това как тази млада жена ги надлъга всички. Айде, не знайме, моля те. По отношение на таланта, до сега не знаех, че имам талант. В интерес на истината, пишейки книгата, човек казва едни неща за себе си, казва неща, които е учил, неща, които е чул от някъде и ги систематизира в един роман, в една история, в една сюжетна линия. И чак когато вече стигне книгата до читателя и той даде неговата оценка и каже, че му харесва, че е разбрал, че му е било лесно да я прочете, че не се е затруднил, не го е натоварила, напротив, създала му е впечатление, че може да намери за себе си отговори, да тръгне да ги търси, че тези теми, които аз засягам, са интересни, по този начин поднесени. Това е... Казваш, че не си знаела, като ученичка не си писала стихове, не си така посветени на някой мъж, или то на вашето поколение не знаеш дали не и на някой съученичка, кой знае, нали? Които да си носила под сутиена, нали, до сърцето близко. То таланта не идва изведнъж.
Той не пада като грамотясно небе. Да, може да се каже, в училище пишех, но не е било насочено към конкретен човек или към конкретно ситуация. По-скоро съм пишала собствените си преживявания. Тук мога да издам една малка тайна. Пишех си дневник, със сигурност, което аз не го смятам за голям талант, но знам, че брат ми крадеше тайно дневника и го четяха с неговите приятели. Тогава ми направи впечатление, че явно е интересно тези неща, които пиша, независимо, че са някакви детски истории, вълнения, купнежи. За мъжа е интересно какво си мисли една жена. И може би това беше и идеята за написването на този роман. Всъщност, знаеш ли, че ако напишеш в Google как да... нали, ако напише един мъж, нали, в Google какво е необходимо един мъж, излизат две неща единствено. Как да я накарам нали, да ми направи френска любов, как да я вкарам в леглото. Ако една жена напише как да един мъж, излизат 57 неща. Така че естествено винаги е по-добре нали, мъжете да са читателите, отколкото жените. Може би това ще отвори една така широка врата към необятната психика на всяка жена тази книга, тъй като тук има толкова много различни неща, които не са свързани с секс. Макар че са, как да кажа, завуалирани в сексуалната тематика, която естествено е продаваема и интересна за всички читатели. Море, уважаеми зрители, аз прочетох 103 страници тази нощ и трябва да ви кажа, верно, няма секс, но книгата е заредена с еротика и то интелигентна еротика, такава каквато на времето можеше да срещнем в Любовникът на Лейди Четърли, една прекрасна книга, от тази финната еротика, която изисква не само познание, но и умение, за да я представиш. Ти доста така си разширила мирогледа си, ходила си в ЮАР, учила си в Германия, посещавала си и други държави. Всичко това прибавяше ли малко по-малко към това, което природата, Господ ти е дал, за да се стигне до тази книга? Със сигурност получаваш много различни културни ситуации, те карат по различен начин да гледаш на света и най-вече на жената. Във всяка обстановка жената е представена първо по различен начин, така или иначе, но в същото време тя има и други позиции. И когато сменям културната среда и пътувам в друга държава, виждам колко са различни тези позиции. Например, аз, както ти каза, пътувам за Африка, за Германия, в България, но преди 2 години, от 2 години живея частично в Италия, където позицията на жената е съвсем различна от тази в цяла Европа. В смисъл, бият ги? Не чак до такава степен, аз не бих се изразила така, но мъжът е поставен на такова висока, как да се каже, пиедестал. Той има право на всичко, той има право да крещи, има право да се държи както си иска с жените и те са толкова любезни с него. Колкото по-агресивен един имаш, толкова жените са по-любезни. Това за мен беше абсолютно културна новост. Цял един континент, нали, от който в момента идват доста хора, изповядват тази култура, но в Африка тя е достигнала, бих казал, върха си. Там висша ценност, може би, за една жена е да бъде изядена от мъжа си. Деца вика, като няма месо и жената върши тази работа. В Северна Африка предполагам, че визираш. Да, точно така. Малко по-различна е ситуацията в Италия, докато, примерно, в Северна Африка, заради религиозни причини се очаква, че позицията на жената ще е в такава, каквато я знаем и сме чували. Но съм говорила с хора, които примерно идват от нашия културен кръг, от християнския, които са живели известно време, да речеме, в арабска държава, мюсюлманска, и казват, че там жената има права и се чувства свободна да бъде нежна, да бъде жена, да бъде просто жена каквато е. Без да се налага да бъде еманципирана, делова или някаква, която да се бори за правата си. Напротив, тези жени, които живеят там, се разбират, тяхното разбиране за самите тях, вероятно, е, че те са жени и имат право
на други неща. Имат право да си седат вкъщи, имат право да си гледат децата. Добре, така, четейки книгата, в главата неименуемо на един бивш мачо като мен, нали, както се казва, един бивш гарван, се появяват няколко въпроса, които няма как да не ти задам. Ти лесбийка ли си? Не, но се радвам, че ме питаш този въпрос, тъй като съм се опитала наистина да прокарам, както казах, завуалирано едно отношение между жените, което може би е малко забравено в съвременното общество. Изключително феминистична книга. Бих казал, тя може да стане нещо като наръчник по феминизъм в много женски дружества. Ще се радвам, ако е така. Феминизма не от гледна точка на този агресивен феминизъм, който в момента може би повече се лансира, а повече от гледна точка на нежността. Заложила съм на тази нежност, която всяка жена носи в себе си, и ако две жени се срещнат на това ниво, на нежното ниво, а не на, нали, коя ще докаже на другата нещо повече или коя е нещо повече от другата, дали с пари, дали с интелект, дали с външна визия. По-скоро, ако всяка жена това нежното открие в себе си, може да комуникира с другите жени по много по-лесен начин и много по-красиво. Защо в тази книга тя от първо лице, Полина, другата жена, която е главен герой, е така основният действащ елемент, който бута действието, но защо оставам с впечатлението, че и за двете жени, следователно и за теб като автор, все мъжете са виновни. Ами не знам дали се чувстваш сега засегнат конкретно. Определено се чувствам засегнат. От ситуацията. Повечето жени смятат наистина, че мъжете са им виновни. Но ако стигнеш до края на книгата, ще видиш, че всъщност други неща се оказват по-важни. Затова и всъщност мъжете в нейния случай всъщност и помагат. Добре, ето ще ти задам един мачовски въпрос и отговори ми от гледна точка на жена. Ако научно е доказано, че всички еротични точки, спомагащи женският оргазъм, се намират в първите 8 см на влагалището. Значи 8 см при мъжа е достатъчно, за да свърши биологичната си функция. Всичко останало не е ли просто женска локомия? Радвам се, че толкова в детайли искаш да знаеш всички подробности за жената. Не, книгата го изисква. Изисква го и отговаря на този въпрос, между другото. Може би не съм стигнал до там. Стигнал до там, наистина отговаря точно в следващата глава, когато видиш, че наистина членът играе много важна роля в отношенията на една жена с един мъж и въобще в нейния свят. Не само от сексуална гледна точка, но и от, така да се каже, социална гледна точка. Ако приемеме, че за една жена, за един мъж, въобще за обществото има 4 вида любов. Това е любовта между мъж и мъж, любовта между мъж и жена и любовта между жена и жена. Защо липсва четвъртата най-важна любов в тази книга, а именно любовта към партията? Сега се задавам и този въпрос и аз как съм могла да препусна партията и любовта към... Ето, аз веднага набирам кусури. Добре, ще се постарая следващия път, но трябва да конкретизирам коя партия. А в съвременна... Демокрация сме, която искаш избири партии много. Партии много, но не смятам, че политическата ситуация е достатъчно, как да кажа, достатъчно еквивалентна. Така може да константа в живота на хората. Политическата ситуация се сменя. Една книга, когато е написана, тя съществува след това и години, може би след 100 години, пак някой ще чете тази книга. А не мислиш ли, че политическата ситуация е един от основните фактори, които определят човешките взаимоотношения в социото?
политическата ситуация винаги определя до голяма степен отношенията на хората, техния бит, как те живеят, на какво са свикнали, с какви трудности се спречкват. Моите героини през цялото време се спречкват с елементарни битови проблеми, които но те всъщност са идват породени от политика. от политическата ситуация. Защо точно тогава, така. когато говорихме вчера, ти каза, аз гледам да стоя далеч от политика, след като тази книга всъщност е политическа в своята същност. Твоите героини говорят за наеми, за сметки, за продажби, за отношения, защото той бил ядосан, че нещо там не се е случило, но реално погледнато всичко това е социото, а то зависи от политиката. Можеш ли да отречеш, че това е една политическа книга и да продължаваш да твърдиш, че сега политична? Не твърдя, че съм аполитична. Напротив, целта и занятието и главното занятие на всеки автор, на всеки творец, както на художник, така и на писател е да отразява социологическата ситуация, политическата ситуация, но по един начин, по който да бъде достъпен за хората по артистичен начин, да не е буквално казана политическа критика, а да бъде с изкуство казана критика. Това всъщност е главната задача на всеки творец, както и на всеки художник. Ще ти кажа в тези 103 страници, които прочетох, какво ми липсва. Липсва ми усмивката. Липсва ми елемента, в който има нещо саркастично, нещо, ако щеш, не толкова социално отговорно. Липсва ми ония момент, в който да се усмихнеш малко в тази книга, до тук. Ако трябва да го представя като психолог, представи си една чаша вода. Наливаш и в един момент тя се препъва и колкото и да наливаш, се излива. Липсва ми усмивката. Защо тази книга няма усмивка? Точно както ти го казваш с тази метафора, беше важно за мен да напълня наистина чашата с тъга, да я напълня с празнота. Точно тази празнота, която всъщност е и на корицата, белия фон, да стигна до дъното на празнотата, в този случай напълване на чашата, и накрая усмивката да дойде от само себе си. В дълбините на празнотата да се зароди истинското вдъхновение. Това означава ли, че е празно около тебе? Не бих казала, че е празно. Напротив, моят живот е толкова пълен и шарен. Тогава казваш да напълня чашата с тъга. Ти тъжен човек ли си? Може би в периоди от моя живот съм била изключително тъжна и съм се опитвала да запазя тези спомени за това как се чувства човек, когато е тъжен, какви мисли го навеждат, какво означава да си депресиран и как точно животът ти зависи от тези неща, как всъщност физически депресията те ограничава. И съм се опитала тези неща да ги представя в книгата. За корицата ми се иска малко да поговорим. С удоволствие. Знам, че това е картина на един професор Христо Стайков от последната му изложба, но ако трябва да дам моята интерпретация, тази сутрин я показах на 3 мъже и 3 жени, просто направих един психологически експеримент. 3 мъже, първото, което видяха на корицата, беше голата жена. 3 жени, първото, което видяха на корицата, беше рисуването, процеса на рисуването. Избра тази корица като някакъв вид психологически тест, като Рьоршахови петна, или просто ти хареса и реши да я сложиш? Просто с харесване не се получава. Тези неща, които инспирират един човек или го вдъхновяват, те трябва да бъдат съзерцавани. Трябва човек да се вгледа във всеки детайл, за да може да схване философското значение, тяхния смисъл за себе си, да намериш смисъла в отделните елементи. За професор Христо Стайков мога да кажа, че той е дългогодишен приятел на моите родители и сега и мой. И той беше така добър да ми предостави тази картина, която всъщност се беше подарил преди известно време на майка ми. Аз я конфискувах, я използвах и дълго време наистина я съзерцавах, но още от първия момент имаше това привличане. За мен е много важно, че да бъдеш означава както казваш ти, че жените са забелязали акта на рисуване, самото действие. Да бъдеш означава да правиш нещо. Самото да бъдеш вече правиш нещо, вече си някой, изпълняваш някаква роля.
жените винаги търсят да влязат в някаква роля, за да могат да намерят място в обществото, да могат да намерят себе си, дефинират се с това, че правят нещо. Докато мъжете като че ли са освободени от това, че са длъжни да правят нещо. И за това стават лесна прачка на жените. Аз ето съм пример за това. Добре, млада, хубава, талантлива, това го разбрахме. Това е първата ти книга. Да. Само, че България четящите хора са все по-малко. Дали ще продължиш опитите да правиш литература и евентуално да се изхранваш от нея, или в един момент ще ти писне да пишеш хубаво, но да ядеш салам камчия и ще избереш я някой принц с петролен кладенец, я в Белгия някой замък на възрастен пер. Или просто да пише по-комерциално. Или да почнеш да пишеш по-комерциално. Не може човек да престане да пише по начина, по който пише. Когато почнах да пиша, всъщност идеята ми беше да пиша комерциални порно-романи, но не се получи. Да, направи един опит. Но и реших, че с тази визия наистина може по-добре да се продават такива романи, отколкото някакви супер интелектуални. Освен това, смятам, че в България не е вярно това, че хората все по-малко четат. Напротив, оставам с впечатлението, че тук, особено в Стара Загора, хората имат невероятен интерес към литературата, към нов вид литература, към нови писатели, към различен вид написане, интересуват се, четат, информирани са, даже и младите хора са мотивирани да четат. Самата книга се продава доста добре по книжарниците. Това означава, че хора, които даже не ме познават и не знаят как изглеждам, въпреки това предизвиква интерес различното писане. Нека да кажем още един път на 25 от 18:30 в нашето място. Йова Станкова, която виждате като едно еротично видение, като един мираж на красотата, ще бъде в Стара Загора, ще представя първата си книга. Пак ви казвам, факта, че тази книга предизвика толкова въпроси у мен, означава, че може би и аз съм объркан. А да объркаш Илиян Илиев си е постижение. Повечето от вас го знаят. Поради тази причина, кой знае? Книгата не е скъпа. За 13 лева може да си купите 4 билетчета по 3 лева от Националната лотария и да ги изтриете, а може да ги похарчите и за тази книга. Със сигурност по-голямата печалба ще дойде не от билетчетата. Толкова си хубава, че не ми се свършва интервюто, но дето се вика, като един човек, който знае всичките сонети на Шекспир наизуст, сърцето ми се къса, че трябва да се ориентираме към край на това предаване. От тук нататък. Може би, ако все пак предизвикам чак толкова много интерес... в мене да се надяваме, че и другите, да. Аз с удоволствие, когато си готов с прочита на книгата и се е появила усмивка на лицето ти, може отново да гостувам и отново да си говорим. Надявам се, но в друго предаване, което продуцирам, женско, където с така жени ще можете да дискутирате всички негативи, които носят мъжете в себе си. Ще ти дам тази възможност, след като прочета книгата, представиш я и вече видим каква е визията. И все пак от тук нататък. От тук нататък възнамерявам да напиша естествено следващ роман, който ще бъде на съвсем различна тематика. Даже съм от новата изложба... Порно роман, както каза, нали? Специално за теб ще се опитам да го напиша, но за съжаление избрах нова картина от новата изложба на Христо Стайков, която се казва Гастарбайтери и е много интересна картина. Пак социална тема. И съм я сложила на бюрото си и сега я съзерцавам нея. Да, благодаря ти. Уважаеми зрители, това интервю се надявам да е оставило във вас приятни усещания. Единственият човек, който ще си тръгне от тази маса, разочарован ще съм аз, защото, както знаете, аз съм вече много стар, много изтощен. Единственото, което мога да правя е да ям от една тава горещи въглени,
Но, уви, това вече не се цени. Не забравяйте 25-ти, не забравяйте нашето място. Там Йова Станкова ще ви потопи, опитвайки се да отдави мъжката чувственост във вас, а за жените да въздигне до шовинизъм феминизма. Отидете, вижте. И в края на краищата, кой знае, дайте 13 лева за Йова Станкова, отколкото да ги дадете на Пеевски. Благодаря ви, приятен ден!